Светила от 9 европейски държави дойдоха в България на конгресите по травма и по хирургия на ръка. Вие сте с Пулс, аз съм Гергана Добрева. Ето темите и гостите в предаването. Първа помощ при травма на ръката. Защо при изкълчване може да се наложи операция? За постиженията в хирургията на ръка говори професор Маргарита Кътева. И още, как се замразява болката, думата имат доктор Колчаков и доктор Филиповски. Имам среща с президентът на Дружеството по хирургия на ръката, професор Маргарита Кътева. Какво трябва да знаем за травмите на ръката и кога ще се сбъдне надеждата й? Във всяка по-голяма общинска болница в страната да има специализирани центрове за хирургия на ръка. Професор Кътева, изключително ви благодаря за отделеното време да поговорим по така важната тема за травмите на ръката. Повод за нея, разбира се, международен форум, който се проведе тези дни у нас. Много съм горда, че за първи път в България се проведе такъв форум. Беше изключително богато участие от Европа. Имахме от Хонг-Конг също и от Австралия. Това са колеги, които са прочели в интернет, че ще има такъв форум и дойдоха. Богат форум, много полезен форум. Много полезен форум. С какво българските специалисти можем да ги изненадаме, чужденците? С какво се представихме ние? Представихме се блестящо в областта на периферната нервна хирургия. Защото ние показахме нововъведен метод за лечение на детската церебрална парализа. Освен, разбира се, за акушерската парализа, което вече сме го... Те не знаят, че го работим, имаме достатъчно успехи. Не напразно дойдоха и проведохме този конгрес в България. Те вече ни познават. Това е едно голямо признание, защото ние ходим и не само като конгресен туризъм на всички европейски и международни конгреси, ние ходим като участници. Те вече ни знаят. Знаят ни резултатите и ни поздравяват. Професор Кътева, сега ще говорим за травмите на ръка, защото това е една от темите на форума, а пък и нещо твърде често срещано в нашето ежедневие. Така. Колко чести са те? Много често. Много често. Сега в проценти не мога да кажа, но почти всяко едно падане с подпиране на ръка, защото това е рефлекторно, следва с щупване, било то в областта на китката, било то в областта на лакетната става, в областта на раменната става и на костите, които примостяват тези стави. При децата се получава пак едно вид щупване, но травмите, ангажиращи костите, са много. При възрастните, когато костта започва да остарява, тя се чупи много лесно. Ами така наречените юмручни фрактури при младите хора, когато вместо някого удрят стената. Ето, много често счупване. Много често. Професорката в ортопеди казва, че бедрената кост е най-здравата кост. Как обаче стоят нещата с костите на ръката? Как стоят? Чупят се. Каквото и да се прави, основното е да се внимава. Но как ще внимаваш, ако те блъсне някой? Как ще внимаваш, ако детето ти падне? Не можеш да бъдеш нон-стоп до него. Чупят се. Голям е травматизма. Но като се случи, да дойдат при нас. Вие казахте нещо много любопитно за младежите, които удрят стената. Да. Какво обаче означава фрактура на боксьор? Що е? Точно той има ли такъв термин? Това е да, то. Да. Какво точно се чупи? Чупва се ето тези костички от ръката, една част от ръката, при нанасене на много силен удар, костта не издържи и се чупи. Много честа фрактура. Счупване. Много често хората обаче, когато получат някаква травма и са в малките населени места, нямат достъп до специализирана помощ, често прилагат най-различни бабешки методи. Налагане с пържола, налагане с лук и какво ли не. Ще ви помоля сега да коментирате, защото сигурно и вие сте попадали на такива. Абсолютно да. На времето работех в бърза помощ в град Елин Пелин. Какво ли не съм виждала. Но най-правилното от тези бабешки методи е да сложат картонче или пръчка, която да имобилизира ръката. Защото почти веднага болката понамалява и това е достатъчно. И да търсят лекар. Защо обаче не трябва да подценяваме хроничните травми, онези мънички травми, които минават за ден-два и сякаш ги забравяме в момента, при който приключи болката? Защото те се натрупват, наслагват се и рано или късно
се изявяват, ама вече наистина е малко по-късно, би могло да се излекуват, но по-трудно. Затова моя апел е, хора, боли ли ви нещо? Имате ли някакъв проблем? Имаме си прекрасни ортопеди, травматолози, които могат да ви помогнат за каквото и да е. И сега много бързи съвети за първа помощ. Разбрахме, че в спешното сте работил. Първа помощ при травма на ръка. Какво трябва да направи пациента в първите няколко минути, преди да стигне до успешния център? На първо место е да се опита да не я движи. Той така и така го прави, защото всяко едно движение провокира болка. И на второ место, ако има някъде наоколо лед, да сложи върху място, което е травматизирано. Защото леда намалява изливането на кръв в подкожието и там, където е травмата, и намалява болката. Това е. Това е най-важното. И мобилизация, и лед. Когато казваме фрактура, знаем, че ще се наложи наистина много по-сериозна лечебна намеса. Но когато имаме навяхване, навяхване на ръка, оценяваме проблема, но налага ли се хирургична намеса при навяхване на ръка? Зависи каква е степента на навяхване. Много пъти при късане на лигаментарен апарат, това е мекотъканен апарат, стегнат, който държи ставата в определена позиция и от него зависи функцията на тази става. Така че, пак казвам, лед и мобилизация, травматолог. Професор Кътева, много ми се ще да разбера колко са центровете в България, в които работят ваши ученици. Добър въпрос. И ще ви кажа защо. Защото от няколко години ние провеждаме не само семинари, а и обучение. Ежегодно събираме колеги от цялата страна. Моето желание е да се образува една богата мрежа от колеги ортопедо-травматолози, които да знаят повече за ръката, за горния крайник. Не може всички да тичат към София. Не е необходимо. Във всяка една по-голяма общинска болница да има създаден център за лечение на ръка. Колко далече е България от това, от тази ваша мечта? Мечтата ми е осъществима. Просто трябва да има хора, които също да го желаят. Голям проблем е. Голяма тегуба е. Трудно е. Защото не винаги откликват на това наше желание. А трябва. Това е държавна политика. Да нови чуят власт имащите и да се случи така възможно да бъде в полза на нас пациентите. Да, защото докато дойде пациент от Варна до София с отрязан пръст, ми то вече е минало времето, в което би могло това да се възстанови. И не само от Варна. Русе, Търговище, Кърджали, не знам си къде. Защо трябва да тичат към София, след като би могло след половин час да има вече екип, да кажем един готов екип, който да помогне? Много ви благодаря и ви желая здраве! Всички имаме нужда от това. Благодаря много и аз. Как да изгоним болката от тялото? Това често питат хората, които въпреки лечебния процес, след травмата са останали заложници на болката. Спасение от нея има и то се нарича криоаналгезия, казват анестезиолозите доктор Игор Филиповски и доктор Иван Колчаков. В какво се състои тя? Вижте сега. Доктор Колчаков, криоаналгезия, що за метод за лечение това? Това е много интересен метод, който е на върха на технологиите в момента и на новостите, специално при хронична болка. Той няма друга алтернатива в модерната медицина. Разбира се, корените са много стари. Има данни за ползване още по времето на бащата на медицината Хипократ, но това е доста далече. Много добри данни има от времето на френско-руската война, по времето на Наполеон. Неговия главен военен лекар, който се казва Ларей, който се счита и за баща на спешната медицина в света. Тогава са били много често раните от хладно оръжие, от артилерия и се налага да се правят много ампутации, за да се спаси човешкия живот. И той е въвел една много интересна методика с студова аналгезия. В руския студ вечер обливали се ранения крайник с кофа с вода, той замръзва и правят ампутация. Студа предизвика три прояви, които са важни за нас и са полезни.
На първо място обезболява, на второ място свива съдовете и намалява кървенето, а по този начин редуцира и инфекциите. Днес е много популярно, когато хората наблюдават футболни мачове и футболистите се ритат, има остра болка при тези съприкосновения и с едни шпрейове, които изстудяват кожата, т.е. с студ спират рецептурата, работата на рецепторите на кожата и на повърхностните нерви и по този начин болката изчезва и след 10 минути те вече не усещат. В съвременността е много голям проблема с така наречената хронична болка. Ние в нашите операционни зали, изобщо в болничните заведения, нямаме проблем да се справим с острата болка. По време на операция, след оперативно. Но дълготрайните болки, които ние наричаме хронична болка, са много голям проблем в цял свят. Ползват се опиати, с които ние обезболяваме и в операционната зала. Има изобретени специални помпи, които се имплантират в тялото, както са помпите за инсулин за диабетици. Проблема е, че при наркотиците винаги трябва да повишаваш дозата. И в един непродължителен период от време хората стават изкуствени наркомани, намаляват действието на наркотика като обезболяване, остават странични действия, които са сгадене, повръщане и хората изпадат в депресия, асоциализират се, не могат да ходят на работа, започват суицидни мисли, т.е. за самоубийство, а са описани и такива случаи. Т.е. проблемът е много голям и доскоро нямаше добро решение. Казвам доскоро, тъй като през месец май ние 15 български лекари бяхме на една много важна конференция в Копенхаген, където е европейското седалище на Световната здравна организация, където е и първия криоцентър на Европа, който учреди доктор Филиповски. И беше учредена, ние участвахме Международната асоциация по криоаналгезия по тихографски контрол и доктор Филиповски беше избран за президент. Моето име е доктор Игор Филиповски, аз работам и живеем в Данска, в Копенхаген. От 2014 година се занимавам с един, да кажем, специфичен третман на болка, со замръзнување на нерви. Тоа е еден процес кој што е познат како крионевролиза. Самиот процес, значи третираме болка со замръзнување на нерви. Какво показва вашата практика, доктор Филиповски? Колку успешен е този метод за лечение на хроничната болка? За овие 10 години имам третирано повеќе од 3000 пациенти. Успехот е негде 75-80%, што е многу висок. За да дојде еден пациент да биде да му се понуди овој третман, треба пациентот да биде прво диагностициран и завршен со сите диагнози, значи да ги исклучиме сите заболувања кои што би биле вклучени во како извор на болка. Кажете, докторе, на обикновен език, не медицински, как се случва самата процедура, за да може пациента, който е решил да се излекува хроничната болка по този съвременен метод, да знае какво го очаква? Има различни методики. Това, което ние правим досега е хора, които имат различни заболявания и то тежки с хронични, като болест на Рейно или пък туморни заболявания. Ние ги обезболяваме пациентите, като може да ги приспим. Прави се една мини-инвазивна операция, т.е. един разрез от 1 см, намира се съответния нерв, който превежда болката, с немски нервен стимулатор отдиференцираме моторните от сетивните нерви, защото трябва само сетивния нерв да се обезболи. И с една кратка процедура той се замразява. И това дава възможност в дълъг период от време, между 6 месеца до 1-2 години, болката дефинитивно изчезва, тъй като самия нерв е жив, но не провежда. На много разбираем език има и такива заболявания при нас. Ако на един кабел, една жица се махне обвивката, той е на лице, обаче не провежда електричество. Тук е подобен принцип, ние имаме такива миломни заболявания и други, които са порождени или са придобити, при които нерва е жив, обаче не провежда, там имаме друго заболяване. Тук ние използваме този принцип да спрем функционирането на нерва без да го унищожаваме, защото преди години имаше такива принципи за разрязване на нерва, но той дефинитивно се губи, не може да се възстанови. И при тази методика за пациентите е много комфортно, нямат никаква болка, обезболяването е дълготрайно и няма нужда от никакви допълнителни медикации. Предимството обаче на това, което прави доктор Филиповски е, че той по тихографски контрол прави тази процедура в амбулатория в кабинет. Няма нужда да се влиза дори в операционна. С много модерни ехографи,
които днес и утре ние ще демонстрираме тук в нашата болница. Обучаваме над 10 български лекари, ще бъдат сертифицирани. Намира се съответния нерв или клонче на нерва и първия ден, както днес правихме, се правят диагностични блокове, както ние правим за операции с лидокин или други анестетици. Вижда се, че това е нерва, който ни е необходим, болката е престанала и на следващия ден се замразява точно този нерв или клон на нерва. И по този начин, вече в Дания, може вече да не влизаш и в болница, отиваш в един кабинет, диагностика, лечение, заминаваш си. И при нас е краткотрайна процедурата. Пациентите идват тук за изследвания един ден, оперираме ги и си отиват. Така че самата методика е много добра като технология, вече е достъпна и за българските граждани, а е една новост и за Европа. Ние на Балканите нямаме все още друга страна, която да прилага. Той днес взе със себе си един гражданин на Република Македония, тъй като там не се прилагат тези процедури. Тоест имаме възможност да прилагаме най-новите методики, но най-важното е, че помагаме на пациентите, които нямат друго решение. Доктор Колчаков, кажете сега какви са контраиндикациите за приложението на този метод? При този метод почти няма контраиндикации. Ние разговаряме с доктор Филиповски, защото той има много голям опит с тези неща. Дори той казва в Дания, която е 5 милионна държава, има 7-8 жители, които имат много такова специализирано заболяване, което е рядко заболяване, което трябва да се диагностицира. Тоест пациентите най-добре да се свържат с съответното заведение и лекар, да се направят необходимите изследвания. Тези хора, които имат и редки заболявания, те обикновено ги знаят. По този начин няма смисъл да кажем за кой не става. Става за 99,99% от всички граждани, а самата методика е много физиологична, защото ние, бидейки развивали се в еволюцията, ние сме се срещали с студа, знаем какво предизвика той и знаем какви са индикации, контраиндикации за такива заболявания. Така че почти няма противопоказания за тази методика. А как стоят нещата при пациентите с синдрома на Рейно? Говорихме с тях също, че и при синдрома на Рейно има добър ефект, тъй като при тях има свиване на кръвоносните съдове. И тук е много голям въпроса каква е причината. И една от причините е нервната стимулация. И когато нервната стимулация се прекъсне чрез замразяване на съответния нерв, съдовете се отпускат и самия той казва, че вече има няколко случая с много добър ефект при болест на Рейно. Иначе трябва да се взимат непрекъснато медикаменти, които са съдоразширяващи, за да може да се подобри храненето, защото при тях са непрекъснато изтръпнали болезнени крайниците, пръстите. И едно заболяване, което е хронично и доста често срещано обаче. Доста често срещано, особено при жените. Доктор Колчаков, вие казахте, че дефинитивно може да се излекува болката. Колко обаче процедури такива може да направи пациент без да му се навреди на здравето, ако болката се появи евентуално след първата? При тези процедури няма никакъв проблем, така и риск за увреждане на здравето. Ние досягаме няколко случая, които сме третирали и хората са изключително доволни, тъй като ефектът е продължителен между 6 месеца и 2 години. Доктор Филиповски в Копенхаген практикува следната процедура. Хората заплащат, при тях вече и здравната каса покрива това заплащане. А при нас за един как период, ще кажа и за това, при тях един период от 2 години те са си го осигурили за безболезнен период. И ако на 6-тия месец има болка, се прави ново третиране, няма ограничение на броя на замразяванията и по този начин има един дълъг период, който могат да бъдат обезболени. А вече имаме данни, че има много случаи, при които след като мине периода, който е действието на замразения участък, не се появява болката, защото болката се осъзнава в мозъка. И ефектът е такъв, че когато ти прекъснеш провеждането на болковия импулс, самият център, който осъзнава болката, той заспива. И повече нямат и болка. Дефинитивно става. Правиш една процедура и те повече нямат болка. Така че много е ценна методиката и за нас ще бъде удоволствие да можем да обучим повече млади колеги, тъй като и утрешния
уркшоп ще бъдат лекари не само от нашата болница, и от други болници, които могат да въвеждат тази методика. И стигаме до достъпността на тази модерна методика за лечение на хронична болка. Колко достъпна е тя? Казахте, че здравната каса в другите страни поема част от лечението. Ами факта, че последните години в самата Дания, където е най-високия стандарт на Европа заедно с Люксембург, те дебатираха, а пък плащат много високи здравни вноски. И вече знам от доктор Филиповски, че там вече здравната каса покрива. Това предстои да го дебатираме на ниво на здравна каса, здравно министерство, евентуално комисия по здравеопазване. Но така ли е, че ние и в сегашната система, която работи, ние имаме пътеки, които са в хирургия на ръката и ортопедията най-общо, които се правят операции и се използват различни методики. Тоест, ние сега можем частично да използваме плащане от здравната каса и разбира се имаме специфични консумативи, защото всички тези сонди, които са свързани с апарата, който произвежда студа, най-общо казано, те са еднократни, не може да се използват от един друг пациент. Така че има едно доплащане, но това е в рамките, да речем, на няколко стотин лева, което е много достъпно и примерно сме правили изчисления, ако за 2-годишен период трябва да взимаш медикаменти и да се натравяш фактически, стойността е 10 пъти по-малко от медикаментите, които трябва да се използват. Разделяме се с пожелания за здраве и спокойни почивни дни. До нови срещи!